70-годишен мъж е пострадал при извършване на ремонтни дейности в Смядово. Около 11 часа вчера 64-годишен немски гражданин, собственик на имот в града, намерил в неадекватно състояние 70-годишният мъж, който извършвал строителни дейности в къщата му. Пострадалият изпаднал в безсъзнание и е откаран за преглед в шуменската болница, приет с опасност за живота и е извършена спешна операция. Образувано е досъдебно производство.